Какви са тенденциите при бизнес кредитирането? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с InvestBook, аз съм Таня Кръстева. За банковото кредитиране, лошите кредити, отпускането на средства по програма Джереми, днес ще разговаряме с Даниел Енчев, менеджер Европейски фондове в UniCredit Булбанк. По телефон ще включим и изпълнителния директор на ProCredit Bank, Петър Славов. Здравейте, господин Енчев. Здравейте. Да започнем първо с програма Джереми. Според вас, върви ли според вашите очаквания тази програма? Освояват ли се достатъчно добре от фирмите? Атрактивна ли е за фирмите тази програма? Програма Джереми стартира през първият инструмент по програма Джереми стартира през август месец 2011 и в последните 6 месеца ние забелязваме един доста подчертан интерес от страна на фирмите в тази посока. Особено ако сравним данните с миналата година по това време, портфела, който банките са направили, се увеличил някъде с около 600%. По данни от Европейски инвестиционен фонд, към последния отчетен период, портфела по Джереми достига 130 милиона евро. Като над 2000 фирми са се възползвали от условията по програмата. А на какво се дължи този завишен интерес? Причината за това нещо е, че се направи една промяна в условията на програма Джереми, т.е. тя беше структурирана по един по-гъвкав начин, което позволи така да се отговори по-точно на нуждите и на очакванията на фирмите. Аз сега предлагам да включим в разговор изпълнителният директор на ProCredit Bank, Петър Славов. Здравейте, господин Славов. Здравейте, добър вечер. Преди време, вие самия казахте, че програма Джереми не върви според вашите очаквания. Има ли промяна? За съжаление, не бих се съгласил с казаното от колегата до момента. Това, което беше преди месеци по и Джереми 1, и Джереми 2, общо взето според нас няма кой знае каква промяна. Цифрите, които бяха цитирани, касаят Джереми 1 програмата, която е от 2011 и която на практика е гаранционна схема. И сами разбирате, че ако за 2 години говорим за сума порядъка на стотина и малко милиона за икономиката България, това е най-кой знае колко и голям обем. А как може тази програма да стане по-атрактивна за фирмите? Какво възпира фирмите да кандидатстват по нея? Джереми едно като схема вече, и тук бих се съгласил с казаното до момента, като схема вече е достатъчно добре структурирана, така че да отговаря на нуждите на бизнеса. Няма какво повече от тази гледна точка да се прави по Джереми едно. По-скоро интереса ще зависи до голяма степен от бизнес нагласите на икономиката, не толкова от самата програма. Това обяснява и какво се случва с търсенето на кредити. А какви са вашите очаквания за развитие на българската икономика? Какви са индикациите, които получавате от фирмите въобще? Стагнацията, за съжаление, продължава и сега с това, което е около нас по линия на развитие на политическата установка. Ние не смятаме, че ще доведе до някакво по-сериозно раздвижване. Вчера или онзи ден, ако не се лъжи, излезнаха последните данни от Българска народна банка за развитието на и депозитите и кредитните портфели на банките в България. И вижте, там депозитите продължават да растат и то с доста сериозни темпове. Кредитните портфели се свиват, ако не се свиват, не растат. А на какво се дължи свиване? За съжаление, тази тенденция, за съжаление, ще продължава и през следващите месеци. А на какво се дължи свиването на кредитите? На липсата на търсене от страна на бизнеса. Само на това ли не? Няма по-рестриктивни условия на някои кредити? Не. Няма причина да има по-рестриктивни условия. Ние вече години наред работим в тази обстановка. Общо, ето всички вече свикнахме с нея, напаснахме се, така да се каже. А колко време може да продължи това свиването на кредитирането от една страна?
което не е добре нито за банките, нито за бизнеса. Да, така е, но трудно може да намерите отговор на този въпрос, търсейки ги в банковата система. Нещата са много комплексни и до голяма степен зависят от политическата ситуация в страната. За съжаление, това, което виждаме следващите, дома да не съм прав, години, ние ще работим в условията така да доста слаба политическа система. Интересно е, че има и прехвърляне на средства от оперативна програма конкурентност към Джереми. Явно и там не могат да се опозотворят и да се освоят средствата. Как гледате на това прехвърляне? Не мога да го коментирам. Това е по-скоро технически детайл, който не касае толкова банковата система. По-скоро, вероятно, това съотношение между държавата и европейските структури. Искам и се да ви питам и за вашето мнение от една новина от Европейската комисия. Тя заяви, че е възможно притежателите на негарантирани депозити над 100 000 евро да участват в оказването на спешна финансова помощ като част от бъдещо преструктуриране на банки. Това не само за Кипър въобще. Как гледате на това предложение? Опазил ни Господ, както се казва. Много се надяваме нещата да не тръгнат в такава посока, защото това ще... Първо, това на практика е някаква форма на национализация. Второ, ще подкопае до голяма степен доверието в финансовата система като такава. Не само банковата система, но и финансовия ред в европейски мащаб. Аз много се надявам въобще тези неща да спрат до тук и повече да не се вадят на масата. Много ви благодаря за това участие в предаването. Господин Енчев, кога смятате, че средствата, които са отпуснати по Джереми, могат да бъдат усвоени? Явно интересът, според господин Славов, все още не е толкова голям към тези ресурси. Значи, трябва да направим разлика между първия финансов инструмент по Джереми и втория. Както казах, първия финансов... Джереми 1 и Джереми 2, да. Ако условно така можем да ги наречем, Джереми 1 и Джереми 2. Както казах, Джереми 1 наистина стартира малко трудно. Фирмите не знаеха за какво точно става дума. Имаше така определени очаквания, че това е едва ли не гаранционна, че това е схема за безвъзмездна помощ. Но пак казвам, в последните месеци с промяната на условията, с разширяване на обхвата на допустими кредитни сделки, с включването на възможност за револвиращи кредити, реално ние забелязваме много, много засилен интерес и много рязко покачване на интереса от страна на фирмите. Така че нашите очаквания са до края на годината първия финансов инструмент по Джереми да бъде приключен успешно. А по отношение на втория, който стартира в началото на тази година, там интерес е огромен. Реално... Каква е разликата между двата инструмента и няма ли интереса да се пренасочи от единия към другия инструмент? Значи по първия финансов инструмент... фирмите ползват гаранция за своя кредит в размер на 80% от главницата по кредит. Докато при втория гаранцията вече е 50%, но и цената вече е 50% по-ниска. Това са, тук вече говорим за лихви от порядъка на 3-4-5%. Което, да, от гледна точка на лихвени условия, наистина втория финансов инструмент е по-атрактивен за фирмите, но има и такива кредитоискатели, за които цената не е толкова определяща. Тоест, те се интересуват повече, те имат проблем по-скоро при обезпечаването на сделката, отколкото при цената. Тоест, реално... Тоест, няма опасност да се преориентират всички фирми към втората... Ами, нека да го кажем, че за всеки влак си има пътник. Ние лично не очакваме чак такова движение в посока втория инструмент по Джереми.
А можете ли да ни припомните кои бизнеси не могат да се финансират по тези програми? Тъй като програма Джереми ползва финансиране от оперативна програма конкурентоспособност, важат условията, които са приложими към тези фирми. Тоест всички фирми от промишлеността, от услугите, от търговията, като разбира се са изключени тези фирми, които са в сферата на земеделието, производството и преработката на земеделски храни, въгледобив, производство и търговия с алкохол, тютюневи изделия. А кой сектор е най-активен в търсенето на кредити по програма Джереми? В последно време наблюдаваме засилен интерес от страна на фирмите от сектор търговия на едро. Но като цяло и другите сектори са също така доста активни. А прохождащи или действащи бизнеси имат по-голям шанс? Вижте, програма Джереми е един много, много добър пример за това как се подпомагат прохождащите бизнеси. Защото много се говори за това нещо, но реално това е една програма, която наистина подпомага такива инициативи, защото сами разбирате, че един прохождащ бизнес, той не разполага с активи, които да обезпечат един евентуален кредит. Тоест, ползвайки 80% гаранция от страна на Европейски инвестиционен фонд по програма Джереми, реално се подпомагат и прохождащи бизнеси. Очевидно обаче, че нещо ги спира фирмите да кандидатстват по тези програми. Отговори на господин Славов. Дали тези промени, за които говорихте, ще ги провокира да бъдат по-активни? Да, ние вече наблюдаваме този процес. Фирмите наистина не е пресилено да кажа, че реално всички фирми вече искат да ползват кредитиране по програма Джереми, а не финансиране по стандартни условия на банката. Защото тук има реални преференциални условия за фирмите. Тоест по-ниска лихва и по-ниски изисквания за обезпеченост. А как гледате на това прехвърляне на средства от оперативна програма конкурентно способност към Джереми? Ами, вижте, аз не искам да поставям нещата в плоскостта да се избира или Джереми, или процедури за безвъзмездна помощ. Фактът, че са прехвърлени средства към Джереми за финансиране на втория инструмент по програмата, ясно показва, че това е една добра практика и това е една работеща програма, която има капацитета да усвои средствата по европейските програми, в частност конкурентоспособност и реално да подпомогне бизнеса. Защото реално, ако се направи една сметка, една проста сметка, какво е подпомагането на фирмите по Джереми, по втори инструмент по Джереми, където лихвите са 50% по-ниски, в рамките на един 5-годишен кредит ще се види една наистина сериозна сума, която се получава обаче през всичките тези 5 години, а не в началото, както е при процедурите за безвъзмездна помощ. А ще има ли нова програма? Или за сега се ограничаваме до Джереми 1 и Джереми 2? Ами за сега това е, което имаме. Знаете, че средствата са ограничени. Реално може да се очаква евентуално увеличение на ресурса, с който могат да разполагат банките. Но трети инструмент по Джереми може би не.
С господин Славов засегнахме и темата за свитото бизнес кредитиране. Вие казахте, че най-много и така предимно се отпускат кредити по програма Джереми. На какво се дължи това свито банково кредитиране? На липсата на търсене или пък на прекалено рестриктивни условия от страна на банките? Кога вие очаквате да има раздвижване в тази посока? Ами вижте, човек, ако погледне макроикономическите данни за България, последното тримесечие на 2012 беше отчетен нулев растеж на брутния вътрешен продукт. Така че съвсем нормално е и данните за кредитирането да не бъдат в посока нагоре, тъй като кредитирането отразява икономическата активност в държавата. Тоест, когато няма растеж в икономиката, не е реално да се очаква, че банковото кредитиране ще расте. В тази посока много е важно, аз си мисля, че това ще бъде централната тема и приоритета за това и за следващото правителство, т.е. да се повиши икономическия растеж в държавата. Нашите очаквания са да има един плавен растеж тази година, което ще се отрази съответно и в банковото кредитиране. Ще се отрази сигурно и в портфела на лошите кредити. Всъщност, как се умяват банките да управляват в момента лошите кредити? Те се задържат, дори има лек спад при лошите кредити. На какво се дължи това? Това се дължи основно на политиките и процедурите, които прилагат банките по отношение управлението на лошите експозиции. Има много начини да се управлява този процес, включително чрез преструктуриране на кредити. Знаете, там могат да се разсрочат задълженията на кредитополучателите, може да се капитализира част от вземанията, които са просрочени. Включително има и случаи, в които се упростяват част от задълженията с идеята. Кредитът... Има ли го това в България? Тоест, има ли? Има го, да. Има го. Може би не е толкова разпространено, но в името на това кредита да може да се обслужва в бъдещето, се прави. Защото никой няма интерес да има лоши кредити в портфела си и да не може да се трупат провизии за тези сделки. Каква ви е прогнозата за лошите кредити? Вие вече споменахте, че очаквате един плавен растеж на българската икономика. Ами лошите кредити, те както и кредитирането отразяват като цяло икономическата активност. Ако се забележи растеж в икономиката, може да очакваме лошите кредити да не растат. Но ако България не може да покаже и не може да постигне растеж на икономиката, това може и да не бъде така. Според много бизнесмени трябва да има първо отпускане леко отпускане при условията на кредитиране и на банковото кредитиране, за да се провокира икономическия растеж. Смятате ли, че е така? Вижте, банките по принцип не могат да генерират растеж на фирмите и те да бъдат локомотива на икономиката. Банките отразяват икономическата ситуация в България. Тоест, банките са там, те затова се наричат финансови посредници, защото те подпомагат фирмите в техните планове, техните инвестиционни намерения. Но да се разчита на банките да генерират растежа в икономиката, мисля, че не е реално.
Много ви благодаря за това участие. Продължаваме с предизвикателствата пред една друга банкова система. Проблемите на Кипър не са заразни, но инвеститорите трябва да бъдат бдителни за слабите и силните места на пазарите. Това коментира за Bloomberg анализаторът Том Харис от Lloyd's. Според него в момента няма системен риск в Европа, а възможностите за печелене на пари не са се изчерпали. Let's welcome Tim Harris, he's chief investment officer of Lloyd's TSB Private Bank. Тим, радваме се, че отново си при нас. Тази ситуация говори ли, че не сме обединени? Хората казват неща, които не трябва и се изтрива прекалено много капитал, който всъщност не можем да си позволим да изгубим. Мисля, че групата от финансови министри свали гарда си вчера и пазарите ще се осланят на това, особено когато търсят някакви сигнали. Вижте само как се коментират и следят под лупа думите на професор Бернанке, когато има събрание на Федералния резерв или на Европейската централна банка, и как се следят отблизо техните ходове, затова трябва да бъдат много внимателни с политиката. Ако разгледаме еврозоната, случаите на различни кризи в различните страни, мисля, че Кипър е петата страна, всяка от тях има своето уникално развитие. Кипър е различен случай, тъй като размерът на дълга на финансовия сектор надхвърля брутния вътрешен продукт. Трябва да се заемат с този проблем, в противен случай икономиката потъва с него. А начинът, по който го решиха, е това, което видяхме тази сутрин. Дали това ще е шаблон и за другата част от Съюза? Надявам се, че не, защото има системен риск в много държави, който е по-опасен по различен начин. Дали това, че Кипър е толкова малка и има уникална банкова система, или че е изложена на по-голям риск? Може би Дисел Бум не е свикнал с работата, защото е нова за него. Явно са се натрупали много фактори. Ако трябва да се сложи паралел, тук бих дал за пример Исландия и приликата е единствено в това, че финансовият сектор на Исландия прехвърля икономиката им. Банките спряха да работят за седмица, банки фалираха там, преструктурирането мина по-тежко, спестяванията се пренасочиха към Англия и Холандия и други части на Европа. Всичко изглеждаше прекалено хубаво, за да е истина. Ситуацията в Кипър изглежда подобна, макар и уникална сама по себе си. Но разликата е в това, че Кипър е част от еврозоната, т.е. губи способността да контролираш монетарната си политика. Какво означава това за инвеститорите? Трябва ли да се оттеглят от акциите заради несигурността в Европейския съюз? Не е невярно това да е заразно състояние в кавички, но определено трябва да бъдем бдителни за слабите места и за силните такива на пазара, да бъдем по-прецизни относно секторите, в които инвестираме, да търсим системен риск, който се пренася. Не смятам, че в този случай има такъв. Има опции за печелене на пари в Европа. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.